Потом сега, значи първо трябва да хване флешката в двата края, опитайте се да плъзнете, но е с едната ръка, с другата, да извие надолу, надясно, да хване с обратен хват. И да се да почисти по някакъв начин, след което обратно да примесите така, да се положим, и да си поиграем много с нея. Мога да я подхвърля да хвана, мога да я хване така, мога да направи това, ако успеете. Така, мога да направи това. Така. Сега, поне стане ще ми задача следвате. Нищо не правете. Вие, аз ще направя нещо. Ето, ето виждаш. Сега да изследвате леко тоягата, да видите колко тежи, как я хващате, как пускате, как обръщате, как я хващате. Остава с другата ръка, която поема тежеста и така нататък. Така. Какво е важно за тоягата? Ако приема се нахванала така и трябва да я пусна, не забравяйте, че веднага трябва да създам илюзия, че цялата тежест е в другата ръка. Вижте какво става. Това е мисля, че тази ръка държи единства. И следващия момент е вече между двете ръце. Другата ръка и пак ваша. Не да го пробваме заедно. Без стоящка. Ще правим. Значи държим с двете ръце. Усещаме като нещо твърдо. Сега отваряме си хубаво ръката, дигаме нагоре, иначе през стоящката и веднага това трябва да е надигнато леко рамото. Това се нарича натоварване на тази част. Съзнаваме ли. Сега на стоягата хващам хубаво, така че има дупка вътре, защото не е нещо от и се отряхваме. Сега в момента, когато трябва да пускам, да не се натоварвам тази част. Отвън, отгоре, не разрушавам обема. И пак штрак. Сега в момента, когато я движа вече, виждате как и двете рамене лекичко се натоварват, защото това не е нормална ситуация. Отгоре. И пак един, два, по същия начин. Леко му това на ръката, щракито вече мога да ви пусна. Сега, айде да я сложим перпендикулярно. Трябва, че разстоянието между тези да остане същото. Щрак. И в център. И така. Един. И два. Сега да направим така. Да отиде, тоящата отиде в дясна ръка. Един. Сега я хващам отгоре, так, и я задържам. Оп, тая ръка трябва да ми отгоре. Оставам другото отдолу. Сега махам гората и балансирам. Не знам дали можете да стисне, като ядам, съобожавате много по-лесно. Трябва пикай, опитай, опитай. Сега я подхвърлят и пак я хванят. И оп, и я хванят. Айде пак. И оп, какво става? Свободна ръка. И за ета ръка. Добавяме къде нас може да стане в живота. Как да стане, защото името не се базика. А сега го хвърлим бавно. Добре. И оп! Ето това е връзката между кино и театър. Така. Сега да я хвърлим да отида на другата ръка. И няма. Бум! И сега тук. Ето е. Сега да сложим челото. И също балансирам. Така. Отхвърлим и сега на какво отида. Оп! И идвам на сина на крака. Ей, колко да си бил. Фърли, на крака. Къде стоиш? Лимоналното паси да е. Хващам и хващам два пръста. И на помните. Обаче ръката не отваря. Така, обръщаме сега хубаво. И сега може да духна през нея. Се върши на дух. А ще няма. Тази има всичко, което пожелава. Гаси.
Следващото. Следващото. Добре, следващия. Давай, тихо. Гледайте. Следващото. Добре, натам. Добре, следващия. Натам, другия. Добре. Добре, следващия. Друго. Добре. И още едно. Добре, натам. Да, и това е да дойде. Давай. Добре. Ясно, втора. Да, добре.